Реално ние стартирахме с курса стартиране на бизнес и виждаме така наистина небивал интерес. Но факт е, че най-големия бум и буквално така потенциал на курсовете, които са в Института за предприемачи, виждаме в курса развиване на бизнес. Концепцията е от предприемачи за предприемачи, от практици за практици. Това е ключово. Всяка една сесия е съответно с дадена тема, така че ние каним хора, които именно могат да допренесат и да имат стойност за дадената тема. Първо бих искал да кажа, че темата предприемачество за нас е така доста обширна. Много често, когато се говори за предприемач, така първата асоциация обикновено е някаква далавера или строителен предприемач или нещо подобно, често негативни асоциации, докато това, което ние така изподеляме и буквално проповядваме, е, че предприемачеството е начин на мислене. Независимо дали си служител, дали си менеджер, дали имаш собствен бизнес или нямаш собствен бизнес, предприемаческото мислене е поведение, начин на мислене. Може да се каже, че едно от основните качества е именно инициативност, проактивност, това да се умяваш от дадена ситуация, да успяваш от даден проблем да намираш възможност в проблема. Това е едно от най-важните, да го кажем, качества. В проблема да намираш възможност. Разбира се, водят се спорове дали предприемачество е нещо, което може да бъде научено или то ти идва отвътре, т.е. ти си го имаш. До голяма степен ние защитаваме тезата, че това е нещо, което може да бъде провокирано, събудено, защото много хора, нали, имат, да ги кажем, такива заложби или дадености, но не винаги ги имат дадената ситуация или възможност те да бъдат отприщени, най-общо казано. Концепцията на Института за предприемачи е, на английски ще го кажа, human network. Когато имаш наистина достъп до много хора, които виждаш как са успяли, виждаш как мислят, виждаш техния мироглед, това определено помага да събуди някои, да ги кажем, качества, умения в хората, така че те да успеят и те да съответно да било то да си рафинират идеите, било то да намерят дадено приложение. Много често е именно и намиране на партньори, на инвеститори, което е доста важна част от Съюза за предприемачи на Cisco, е така глобална тяхна инициатива, CSR проект, с който те искат да подпомогнат предприемачеството и въобще развитието на предприемаческия дух в цял свят. Съответно, има институти в над 40 страни, над 350 института в цял свят. Целта до голяма степен на Cisco е именно да се позиционира не само с технологии, но и с бизнес, именно бизнес обучение, защото в крайна сметка настоящите предприемачи са и бъдещи decision makers в големи компании, независимо дали са като собственици или като менеджери. Фондация Бизнес Институт е първия регионален център за България. Конкретно нашите цели са да направим мрежа от локални центрове в България, което означава отделни тренинг институти, които да предоставят обученията на Института за предприемачи на Cisco.